радостна, че първата дискусия, която проведахме преди 4 години, имаше трима участници, сега вече са 6, с всички, според мен, основни партии, които смятат да управляват, снабяват, да управляват. Само да кажа, че това е част от нашата политика за включване на обществото при взимане на решение. Ние се надяваме този процес да продължи до изборите, т.е. комуникацията между коалицията и политическите сили, защото сме решили една седмица през изборите да разпространим резултатите от това, къде стигнахме. Нали, цялата политическа партия може да остане само на нивото на своята политическа декларация в интернет сайта, може да остане на това, което днеска беше представено тук пред всички вас, може и да продължи дискусията с коалицията и резултатите от тази продължена вече дискусия ще бъдат представени в една седмица преди изборите, а всички наши сепарфизанти. Тъй че надяваме се да продължим. Благодаря ви.